Уважаеми зрители, кога, какви и от кого ще бъдат направени промените в Закона за социалните услуги? Защо все още няма информация и отговор на тези въпроси, които задавам сега, ще ги задам и на моя гост в следващите минути. В студиото именно на Добро утро България, Милко Божанков от Брод. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Божанков, имаше срок 15 януари. Да. Сдруженията да предадат своите родителските сдружения предвид, родителските организации да предадат към Социалното министерство своите предложения за промени в Закона за социалните услуги след бурен, горещ, дълъг дебат в Народното събрание. Днес е 23 януари. Каква е ситуацията към днешния ден? Ситуацията му се охарактеризира точно с две думи. Нищо позитивно. Ситуацията е за мен е замряла. Въпреки огромният натиск до 15-ти, непонятни за всички тази дата. Беше даден срок до 15 януари, първият работен ден на депутатите. Единствено с това го свързвам, но иначе безумно като дата, да, предвид коледните празници. Всъщност нищо, няма назначена няма пусната заповед. Въпреки внесен становище от над 20-30 организации. Внесени са становища, внесени са предложения. Няма пусната заповед от министър Сачева или от някой друг за сформиране на работна група. Няма определен ред или видимо ясен начин на избор на организациите, които ще участват, ако се създаде такава работна група. Не се работи по предложението. Единственото, което е свикане на комисия днес, която има друго за цел, после ще коментираме, но всъщност нищо. Всъщност нищо. Тоест, да кажем, беше даден срок в рамките на 2 до 3 седмици, в който вие спазихте. Предали са предложенията своите организации, но не е ясно кой ще ги разгледа, кой ще ги редактира и кой ще ги съответно състави в новия закон. Не, никаква яснота. Никаква яснота. Те просто стоят. Всички становища на сайта на парламента. Как си обяснявате това бездействие предвид широкото обществено мнение относно това законодателство? Аз мога да го... Лично аз си го обяснявам последния начин. Това време, както казах и преди, тези 6 месеца отлагане, беше нужно не на нас, беше нужно на министър Сачева и на властта. И си го обяснявам с това. Всяко едно забавяне помага на тях да манипулират общественото мнение. Както виждате, министър Сачева, свитата и от Купо и Клакьори са по всяка една медия, по всяко едно радио. Значи, пускате си чешмата и оттам излиза някой от тях. Вече ме е страх да ходи и свърля буклука, за да не видя някой по улицата, който да му убеждава. Да, от социалното министерство или заинтересованите грантаджийски НПО-та. Платени експерти от типа на Хараван Александров, които обръщат и манипулират общественото мнение. Това време беше нужно на тях за тотална манипулация на общественото мнение. За това не се работи. Няма някакви действия, които са ясно изразени, за да може да си дадат още време за още водене на пропаганда. Тоест това, което вие ни казвате, извършил се опит за подмяна и туширане реално на недоволството на хората. Той продължава да си извършва. Той се извършва ежечасно, ежеминутно, ежесекундно. Непрекъснато, с всякакви методи. Пресен пример, действително има проблем тук в едно семейство, отразено от медиите, насилие над едно детенце в квартал Христо Ботев. Да, той е заснето. Да, ние знаем, че има такива случаи. Ние не сме против това на насилниците да си понесат вината, но се преекспонира само един такъв случай. За сметка на това се пренебрегват хиляди случаи, да, стотици, да кажа, на приемни семейства, които малтретират по същия и по-жесток начин децата. Но те не се оповестят. Тоест, изважда се това, което трябва според управляващите и министъра да се види. Създава се Министерство на истината. Чрез медиите се създава Министерство на истината в момента. Затова и вие доста често пък протестирате пред Българската национална телевизия. Ако не се лъжа, няколко протеста сте имали. Да, имахме няколко протеста, които не доведоха до... Ако не се лъжа, от последните пъти дори поискахте разговори с господин Кошуков. Да, лично имам удоволствие и неудоволствие, ще преценя, защото аз го помня като един човек, явно е друг. Познаваме се лично, но такъв разговор не вярвам се просто. Добре, какво е бъдещето? Какво се случва тези 6 месеца? Един месец вече мина. Остават 5. Какво трябва да се случи през следващите 5 месеца? Очевидно времето тече бързо. Да, и то не в наша полза. И не в наша полза. Ами, това, което трябва да се случи, ние мислиме да дадем, понеже бяхме помолени и ние сме хора, които сме държат на думата си, мислиме да дадем един толеранс, да кажем, от 15 дни да се организира. Не се ли сформира една такава работна група? Не се ли пусне заповедта?
Започваме с протести. Един момент. Тази работна група от кого трябва да е съставена, която да приеме предложенията изцяло? От експерти от Социалното министерство? Не, принципно да трябва да е създаден от всички заинтересовани граждани по този казус. Тоест, са сдруженията, без значение традиционни или грантаджи, да представят своите експерти, с експерти от Социалното министерство, които заедно да седнат. Нужната документация, нужните анализи, разбори, да седнат, да се обсъдат. Да, това е справедливо. Така може би е, но за съжаление това още не се прави. Но за сметка на това се лъжи. Добре, след като се състави тази група, в рамките на оставащите до 6 месеца срок, както то е отложен, да се предложи новото законодателство. И да се гласува, много важно. И да се гласува. Защото това, което се промени или отмени във всички проблемни закони, в ЗСУ, в Закона за закрила на детето, в Семейния кодекс, наложително е. Наложително е да се свърши цялата работа, не половинчато. Защото, пак повтарям, това отлагане беше нужно на тех. И е нужно да се изразяват непрекъснато лъжи. Понеже ми е много болно и ще го кажа за министър Сачева, госпожа Сачева си позволи да каже, че този закон пред всички медии не важи за децата. Кога? Имате ли спомен? Кога имам, веднага след комисията, на която присъствахме в Народното събрание. Да, в края на месец. Да, в социалната комисия. Тя каза, че този закон за социалните услуги не засяга децата и че това е пошла пропаганда от наша страна. Член 14 на същия закон гласи в алинея 2, в зависимост от специфичните нужди на потребителските социални услуги, могат да са точка 1 за всички деца, 2 за деца в риск по смисъла на закон и така. Във всяко едно изречение има деца, но точка 1 е за всички деца. Значи, непознаване на материята или лъжа, ето въпрос искам да задам. Дали министърката познава материята, за която защитава, дали въобще я чела, се съмнявам от това изказване, или откровенно лъжи. Кое е? И двете не подхождат на човек с този ранг и на тази позиция. Не знам, редно е министър Сачева да ви отговори на поставените от вас въпроси. И като цяло въобще, мисля, че е изключително необходимо институциите да поддържат добър контакт с родителските организации. Мисля, че не само, това че ще е добре. Добре за самите тях, в интерес на истина. Най-добре ще е за самите тях. Няма да протестирате срещу тях. О, не, не само ако се върши работа, нали така? Точно така, не само протестите, просто имат уникалния шанс да си върнат доверието в хората, което за мен е безвъзвратно изгубено по тъпка на кълта. Да. А какво се случва именно с родителските организации? Защо те не се опитват да си върнат доверието в институциите, ами се опитват под някаква форма да ви атакуват? Днес в Народното събрание ще се проведе много интересна комисия, която ще заседава по много интересна, също така в кавички, точка. Бихте ни дали повече информация? Да, разбира се, и това е... Преминаваме, разбира се, към втората част от нашия разговор. Така, страшно интересен е този казус. Единственото, което е свършено от Министерството, да се надяваме, че не е от него, защото ще ви обясня, не става нищо ясно от това. Каква комисия само заседава? Комисията е за взаимодействие с неправителствените организации и жалби на гражданите. Към нея има един обществен съвет към тази комисия, който е депозирал едно становище, което в общи линии няма го чета цялото, за да губим времето на зрителите ви. Ние ще го публикуваме и в нашите групи, ще ви ги предоставя и вие да ги видите. Защитава изцяло закона за социалните услуги. Един вид дърпа ушите на правителството, като му напомня, че е прието с всичките гласове за, без, против или въздържал се, и го кара да вземе мерки към протестиращите. Как? Много интересно е, че това нещо, аз ще ви го предоставя, това нещо, много интересно едно изречение в него, първо качено и стои от 2 седмици на сайт. Там пише изречението: за нас това е недопустимо и изисква спешна намеса от страна на отговорните институции за потушаване на обществената истерия и търсене на отговорност от инициаторите. След като ние го прочитаме това становище и в нашето становище протестираме против това, защото това са методите на Пол Пот, Сталин и други диктатори, които да заглушават и да заплашват с репресии хора недоволни от някой закон и се опитат да създадат прецедент, според който вие нямате право да протестирате, независимо за какво става въпрос. След като прочитат нашето становище, явно от страх, защото ние имаме линковете, имаме снимки, ще сезираме прокуратурата най-вероятно за тази заплаха, опит за натиск, те променят датата и целият текст на следващото им становище остава
Като се променя само това изречение така, за нас това е недопустимо, изисква спешна намеса от страна на отговорните институции за потушаване на обществената истерия до тук еднакво и търсене на инструменти за противодействие на пропагандата, както и невярната подвеждаща информация. Която съответно от Комисията по взаимодействие с неправителствени организации, да, това е тяхното становище. Ви обвиняват вас. Да, в провеждане на пропаганда. Да. Искам да кажа, че пропаганда ние не провеждаме. Ние четеме това, което е написано в ЗСУ, даже не го и тълкуваме. Четеме го и го дискутираме. Тоест, ако има нещо притеснително, то е в закона, не е в нашите думи. И ако смятат, че до истерия води четенето на техния закон, значи закона им предизвиква истерия. Но най-интересно да се върна на темата. Това се случва на официалния сайт на българския парламент. Променя се текст на официално становище на официалния сайт на българския парламент. Утре така там могат бъдат променени резултати от гласуване, кое ми дава сигурност, че няма да е така. Утре на този може да бъдат променени закони обнародвани, наредби от върховния, така да сменяват изречения. Това допустимо ли? Това ли е правова държава? Да можете да променяте вече входирано становище. Това, разбира се, че не е подписано. Това, разбира се, тук е втори аспект на въпроса, защо е променено становището и конкретно тази част. В първата те искат да ви търсят отговорност. Да. Във втората част ви обвиняват в пропаганда и в... Как беше точно текста? В пропаганда и в... Пропаганда, както и невярна и подвеждаща информация. Невярна и подвеждаща информация. Те ви обвиняват, че вие работите срещу държавността реално, чрез пропагандни действия. Аз така го тълкувам. Да, аз също си го тълкувам така, но всъщност много интересен, пак повтарям. Ние просто четем закона. И го дискутирам. Тоест... Но това е право на всеки един гражданин да оспорва властта. Естествено, това е конституционно право е. Но... да не си съгласен с нещо. Но в момента не знам защо. Значи, правителството започва да се държи като Пол Пот. Знаете, известният диктатор в Камбоджа. Аз очаквам вече, след създаването на Министерството на истината, да ни обявинят в лъжа и да почнат ни бесат по площадите. Тотално се обезмисля една такава комисия по взаимодействие с неправителствените организации. Т.е. тази комисия е създадена, за да... Мога да кажа нещо и за това. Тази комисия в собствения си правилник трябва да заседава поне веднъж месечно. Тази комисия. Да. Същата. През 2019 тя обаче има само две заседания. Тоест, два пъти заседава. През 2018 има 4 заседания. Това е само за последните 2 години. Интересно, че в същата комисия за правата на децата, в областта на компетентност правата на децата, е Георги Василев Богданов. Национална мрежа за децата. Не знам дали е сблъсък на интерес или не, при положение, че получаването на пари и грантаджийство зависи на Националната мрежа за децата, зависи до голяма степен от ЗСУ. Тоест, той спада в конфликт на интереси. Да, според мен е така. Защото Националната мрежа за децата пряко ще си взаимодейства, ако ЗСУ влезе в сила. Точно така. Финансово. Финансово, разбира се. Да. Те друго не гонат с целите, с ЗСУ е бизнес план. На това. Много добре казвам. Точно така. Между другото, искам само да спомена, драги зрители, в сайтът на парламента, в сайтът на Народното събрание, вие може да намерите какво точно представлява Комисията по взаимодействие с неправителствени организации. Жалбите, нейен председател е Георги Гьоков. Не се лъжа, господин Гьоков е представител на левицата, представител на БСП за България. Разбира се, от телевизия Алфа ще потърсим въпроси към господин Гьоков, към съответната комисия, защото тази комисия заседавала... Това е комисията, не заседала, разберете, има още една структура. Това е обществения съвет към тази комисия. Който, между другото... Тази раздута администрация малко ме обърква на моменти, извинявам се. Оставете, най-страшното е това, че има опит за въвеждане за заблуда на председателя на комисията, че гражданския съвет, който по предназначение, този граждански съвет обществен, следва да отразя гражданските свободи и нагласи против изменението и допълнението на... Тоест, което не отразява обективната и реална истина. Защото ние протестираме, народът е недоволен, парламента едва ли не съобразява с това с отлагане единствено, и също време Общественият съвет му казва, няма такова нещо. Тоест, народът е доволен, ние не разбираме защо общественото... Вие може ли да участвате в този Обществен съвет? Ами не, в Обществения съвет не можем. Как може да участвате? Сега на комисията ще участвате. Пряко да участвате в комисията. Тоест, ами там участват да неправителствени, покани... да, неправителствени организации, които вече са избрани отдавна. Преди това. Страшно е. Там могат да се зададат доста въпроси по тези комисии, и особено този Обществен съвет, защото те не спазват собствения си регламент. Нарушили са член 15 в точка 1, 2 и 3. На собствения си регламент. Интересното е, че този документ, за който говорим, не е подписан. Не може да се намери вносител
на този документ, който вследствие е изменен. И това на сайта на парламент. Не може нещо да влезе без носител. Няма. Така ли? Да, еми, открийте го, ще съм много благодарен на депутатите от Атака, ако открият. Ние не можахме. И затова сега внасяме в момента, може би, едно искане с въпроси. Точно по този въпрос. Заведено това становище в комисията, както предвижда правилника, защото ние не го открихме. В становището липсва подпис на лице, което го е депозирало. И следва да бъде представена информация за лицето, което е депозирало становището. Пак не открихме. Становището съдържа ли необходимите реквизити и прието ли е съобразно правилника и дейността на Обществения съвет? Няма информация. А ако становището не е прието на заседание на Обществения съвет, за такъв не знаеме да се е провел първото заседание сега януари месец, на 15-ти, да. Но няма протокол от това. Как следва да се третира като становище на Обществения съвет или на частно лице, което го депозира? Да. И от кого е взето решението, след като няма протокол? Ако работна група, кога е назначена? Защо не фигурира никъде? Обществен съвет към Комисията по взаимодействие на правителството и организация. Списък с членове по области, по компетентност. Да. Председател Ива Таралешкова, развитие на гражданско общество. Красимира Величкова, дарителство и донорство. Много са Ашот, права на хората с увреждания. Наистина има информация в Народното събрание. Кои са тези хора? Как са стигнали там? Кой ги е назначил? Как ръководят всичко това? Никой не знае. Никой не знае как се вкарват документи, без да са подписани, без да има име в носител. И как, най-важното, как се променят магически на съвет. Искам да потърся вашия коментар, тъй като тук е засегната думичката пропаганда. О, нали? Да. Така. В една от големите медии в България, един от доста известните журналисти у нас направи филм, документален филм, разследващ материал във връзка именно с отнемането на деца и какво се случва в Норвегия. Визирате Генка Шикерова. Точно така, госпожа или само госпожица Шикерова. Само да уточна, че за мене това е журналистическа проституция. Платена журналистическа проституция. Защото тя беше извадена от нафталина с определена цел. За нея дълго време не се чу нищо, освен забележете факта, че е жена на годината, наградена от Българския хелзински комитет. Но те наградиха и предложиха убиец преди няколко години. Което, нали, за тях е което резон. Аз не мисля, че е престижна награда. Нали, една организация, която предлага убиеца да бъде за човек на годината, да предложи именно, тебе. Именно на тя прие с чест. Същата журналистка Всеки Шикерова... Всеки човек има своите ценности, господин Божаков. Така е. За съжаление, обаче, когато те стават публично достояние и се опитват да манипулират публичното мнение, субективността на тези ценности, когато е пошла и платена, се отразява зле на обществото. Затова искам да питам аз госпожа Шикерова, журналистката Шикерова, да. Кой спонсорира този филм до Норвегия? Те ще кажат медията. Ние сме Разбира частна се. Медия. Частната медия, която напоследък упорито води пропаганда срещу родителското движение. Така, добре, да приемем, че медията го спонсорира. С каква цел? Защо сега? Защо точно сега? И копираме или не копираме, най-сетне някой да обясни норвежката система, защото според нас тя се копира едно към едно Барневент, което мога да докажем с изказания и с становища, и с документи, взаимодействащи с нашето законодателство. Но в същото време ние биваме убеждани, че не се копира. А се прави филм за Норвегия. Защо не се направи? Колко прекрасна е тяхната социална система. И българските родители трябва да станат с впечатлението, че децата им с радост ще ги заплюят и тичайки весели усмихнати в ръцете на социалните. Това е пропаганда. Това е манипулация. Пропаганда е в участието на господин Богданов в една друга телевизия, няма да изпоменавам името, която получихме с правилен отговор, в която той също включва една учителка от Норвегия да говори. И тя обяснява колко хубаво е там. Просто защо, след като ние сме спрели с темата Норвегия, защото ни обвиняват пропаганда против държавата, те продължават да изравят Норвегия на всяка втора крачка. Защо? И защо не е показано обективно? Защо е показано едната страна на социалната система? Защо не е показано... Мрежата е пълна, интернет е пълен с клипове на отнемане на деца, с изповеди на родители как се им отнемане децата и след това са малтретирани сексуално в приемните семейства. Статистиката на една телевизия за 2018 и 2016 беше, че от 52 под 58 хиляди деца, родени в Норвегия същата година, 52 600 са в риск и 21 хиляди и нещо са отнети. Що не покажете това пак? Същата тази медия, която спонсорира това. Същата ами просто статистика. Да, добре, сме си го записали, то почва да изчезва от историята на предаваните.
Добре, много ви благодаря, господин Божанков. При следващото развитие и въобще всичко, което се случва около Закона за социалните услуги, отново сте поканени в студиото на Доброто. Българи, да продължим нашите разговори.